Здравей отново и добре дошъл на територията на Уча се. Днес ще ти разкажа за събития, които човек трябва да знае и помни. Така винаги, когато има заплаха за ново разделение и нарушаване на правата и свободите ни като граждани, ще ни светва предупредителна лампичка. Не, ще се задейства аларма направо, която да казва опасност, опасност, отново разделение и нарушаване на демокрацията, опасност, опасност. И така. Всичко започва след Втората световна война. В света и в Европа най-после настава мир. Обаче този мир вещае разделение. Европа се разделя на източна и западна Европа. В източна Европа се налага тоталитарно комунистическо управление по модела на Съветския съюз, а в западна Европа са държавите с демократично управление. От 1945 до 1989 година разделението и противопоставянето растат. Границата е наречена желязна завеса. И ако тя е невидима, в Берлин се издига и една истинска видима преграда между изтока и запада. През 1961 година е построена Берлинската стена. На изток от нея се оформя източния блок, страните в него все повече се обвързват в съюзи и все повече се разделят и отдалечават от запада. Още през 1949 година източноевропейските държави, начело с Съветския съюз, се обединяват в Съвет за икономическа взаимопомощ, така наречения СИВ. В него участват Съветския съюз, Източна Германия, което е Германската демократична република, ГДР-то, Полша, Унгария, Чехия, Румъния, т.е. Чехословакия, Румъния, Албания и разбира се България. С участието си в Съвета за икономическа взаимопомощ, социалистическите страни са свързани стопански с общ пазар. Обаче тези страни са свързани и военно. През 1955 година е създаден военен съюз на източноевропейските страни. Това е Варшавският договор. И ето ти го новото разделение и противопоставяне. Варшавският договор е в отговор на военния съюз на западните страни НАТО. Двете военни организации осигуряват колективна сигурност на своите членове. Обаче Варшавският договор има и друга цел. Той трябва да пази единството на източния блок и да го защитава от западните му врагове. Зад тези гръмки думи се крие една проста истина. Варшавският договор трябва да гарантира тоталитарното управление в страните от източния блок. Ако има опасност или недоволство, братски и така наречените братски в кавички войски веднага се изпращат на помощ на комунистическата власт. Това се случва, когато през 1956 година в Унгария е направен опит да се промени комунистическия режим. И ето тук се намесва армията на Съветския съюз и смазва недоволството и опита за излизане от контрола на Съветския съюз. След десетилетие, през 1968 година, подобен опит има и в Чехословакия. Събитията започват през пролета и продължават до края на лятото и са наречени Пражка пролет. И в Чехословакия, както и в Унгария, има недоволство от комунистическия режим. Управляващите в Чехословакия правят опити за реформи, които да смекчат тоталитарното управление. Обаче Съветския съюз зорко следи ситуацията и никак не е съгласен да се промени режима. И отново, за да смаже недоволството и опита за промяна на комунистическото управление, изпращат войски. Войски на Съветския съюз и още на 4 държави, една от които е България, членки на Варшавския договор, нахлуват в Чехословакия. И отново недоволството е кърваво потушено. Става ясно, че не могат да се правят никакви реформи. Всяко недоволство, всеки опит за излизане от контрола на Съветския съюз и от източния блок е недопустимо. Войските на Варшавския договор смазват всеки опит за смяна на управлението. Съветският комунистически лидер Леонид Брежнев обявява, че никоя страна в източния блок не може да прави промени без одобрението на Съветския съюз. Всяка промяна във вътрешното управление на всяка страна се одобрява от Съветския съюз. След събитията в Унгария от 56-та и в Чехословакия от 68 година, комунистически режими и в България се застрахова от подобни опасности. Вече не може да се критикува култа към личността. Лагерът в Белене отново започва да действа. Уж е закрит след смъртта на Сталин през 1953-та, обаче властта го отваря наново, за да изпраща нови политически затворници. И отново зад желязната завеса започва нова вълна репресии. Не може да се допусне това, което се случва в Унгария и в Чехословакия, да зарази останалите страни от източния блок. Комунистическото управление трябва да се запази. А като най-верен съюзник на Съветския съюз се изявява България. Тодор Живков не пропуска случаи да докаже своята вярност. Цели 2 пъти, през 63-та и през 73-та година, той предлага България да се откаже от това да е независима държава и да стане част от Съветския съюз като негова 16-та република. Именно по негово предложение войски на Варшавския договор нахлуват в Чехословакия, за да смажат Пражката пролет. Обаче и зад желязната завеса съществуват възможности за връзки с останалия свят.
Лекичко, съвсем лекичко и предпазливо България се отваря към света през втората половина на 20 век. Важна крачка в тази посока е приемането на България за член на Организацията на Обединените нации. Постепенно България възстановява търговски и дипломатически връзки с държавите от Западна Европа. Установяват се връзки с арабски държави, както и с далечна Куба. С съседите си на Балканския полуостров, България е в приятелски отношения без значение какво е управлението им и дали са част от СИВ или Варшавския договор. Това е готино. Обаче този прекрасен международен авторитет е помрачен. Две събития са достатъчни светът да погледне с други очи на България. През 1981 година е извършено покушение срещу папа Йоан Павел II. За този атентат е обвинен българин и върху България пада сянката на съмнението, че участва в организирането на това позорно действие. През 1984 година БКП започва политика по смяна на имената на българските турци и българските мохамедани. Насилствената смяна на имената на тази част от българското население е наречена възродителен процес. Срещу него остро реагират демократичните западни страни. Ново петно върху авторитета на България. Натискът е огромен и Тодор Живков обявява, че отваря границите на страната. Огромна вълна от хора, повече от 300 000 души се изселват в съседна Турция. Властта отново не признава истината и я прикрива като екскурзия на български граждани, отишли до съседна Турция. Скоро на света става ясно, че тази така наречена голяма екскурзия е бягство на преименуваните български граждани от режима и от възродителния процес. Друго голямо престъпление и направо национално предателство на БКП е отказа на България от земите в Пиринска Македония. Още през 1947 година двамата комунистически лидери Георги Димитров и Йосип Тито се договарят Пиринска Македония да бъде предадена на Югославия. Така е, но там живеят българи. И комунистическата власт у нас решава бързо въпроса. Принуждава насилствено българите там да се признаят за македонци. Измислен е и македонски език. Българите, които се съпротивляват, са репресирани. Обаче отношенията между Сталин и Тито се влошават и договореното между Георги Димитров и Йосип Тито не се изпълнява. И след всичко това, човек се пита, няма ли край всичко това? Та значи първия полъх на вятърът на промяната се усеща, когато в Съветския съюз се сменя властта. През 1986 година на власт идва един енергичен млад лидер, Михаил Горбачов. Той започва промени. Една от тях е да спре намесата на Съветския съюз във вътрешната политика на страните от източния блок. Това в интерес на истината е голяма глътка въздух. Дали може да се запази комунистическото тоталитарно управление като се реформира? Дали ще оцелее Берлинската стена? Дали вятърът на промяната ще свали желязната завеса? Много въпроси, но отговорите в друг урок. Да те предизвика малко. Потърси коя рок група изпълнява супер композицията "Стената", която разбива с музика, текст и анимация. Айде, кой изпълнява?